поляна, тя пред мандрата пасяла малка крава. Тя си имала хармоника и гората веселяла. Казвала се Моника, Моника, свири на хармоника и млякото запява с мелодията бяла. Моника, Моника, свири на хармоника и млякото запява с мелодията бяла. И мляко пълно с билки, те слагали бутилки, що пили децата. Ами за ден празника на славата е една страхотна инициатива за такива градски хора като нас, които по цял ден работят в офис, събота и неделя. Празника на славата е страхотен повод първо да излезем от къщи на чист въздух, да се докоснем до природата, да опитаме страхотни домашни продукти, храна, малиново вино, да се видим с приятели и да се забавляваме на открито. Фестивала на славата е мястото, на което можем да си кажем защо и как ни е минало лятото и да сме доволни от слънцето, последните слънчеви лъчи и всъщност да отпразнуваме хубавата храна, приятелството и чистия въздух. Част от семейните ни празници е вече, тъй като всяка година го посещаваме с децата и е истинско забавление за тях. Празника на сламата, това е да играеш със сина си сред природата, в сламата, да се забавлявате. Нещо много приятно, доста приятни хора са събрали на едно място. Виждам, че има доста добра храна, захапване, питиета за пиене, усмихнати и позитивни хора, много слама. Супер е зареждащо. Среща с много хора, много усмивки, много деца и готина музика. Слама, скара, приятели. Хармоника за мен е една марка, която е изключително ценна и важна, защото прави страхотни домашни биопродукти и пак дава възможност на хората да опитат една наистина качествена храна. Хармоника е ежедневие също, тъй като децата предпочитат продуктите, ние също и ги има на трапезата ни всеки ден. Хармоника е доказателството, че има защо да се замисляме какво ядем. Хармоника за мен е, това е чиста храна на моята трапеза. А хармоника е ежедневие. Сутрин с кефир, на обед с боза. Много ни хареса пак. Беше много, много хубаво организирано и всяка година ще сме тук, обещаваме, защото много харесваме това, което правят хората от Хармоника. Страхотни вкусни храни и искаме винаги да продължат този ентусиазъм и толкова верни на себе. Много ви обичаме и ви подкрепяме. С мелодията бяла Моника, Моника, свири на хармоника и млякото запява с мелодията бяла. Ту-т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 у